Е, жега, значи тук един плац голям и няма, бе, няма ни рейс мина, ни метро, то скоро и метро ще има, сигурно обаче. Ей, озад танцуват, пеят хората, карат се нещо, не знам как си ходят, тук не има никой човек. А, чакай бе, това тук да не е Васил Найденов. Ей, его май Васко, бе. Ей, ема ти Васковата кола. А, фиги, ти ли си, бе? Здрасти, бате, как сме? Какво правиш, бе? Тук ще идва мура човек от жега. Ще метнеш и тук едно место. Айде, качвай се, аз съм ти фен на тебе, качвай се. А, добре, добре. Това е за мен чест, фики с Камарото, враче. И то трансформърс, бе, глед. Топалка е яко и качвам се, качвам се. Много жега, бе, добре, че ме спаси. Добре, аз климат също се допусна. Да, да, да. С този жълт свят, пролетно време, не те ли нападат цветарки? Така, девойки. Нападат и цветарки, и мухи, и общо взето всичко се налепя. Добре, а почти така, приятелки, не има ли почти приятелки? Е, цвета и бъде. Има, има фенове много, за което много се радвам, така. Но специално колата е наистина много атрактивна за малко пари. Реално това е най-атрактивният автомобил, според мен, който човек мога да си позволи. Да, да, Камарото. Тя малко-малко, ама тая специална версия тук да издам, че всъщност това си истински трансформер, защото виждам табелите. Да. Децата, ако ни гледат, очакват сигурно да стане бъмбълби сега в момента. Да, не, да, не много ме робот. Питат така, бате, вика, моля ли да я направиш вика робот? Викаме сега. И аз имам един трик с копчето на ключа, се пали отвън така колата и е така много ефектно. И децата си кефят супер много и викат, ей, как го направи това? Това, примерно, ключа ми е в джоба и го прави. Да, едно време имаше и такива аларми при 20 на години, да. Говореха. Нещо мрънка. Да. Се карам постоянно на... Мирен. Да не фана да се превърнеш. Я сега да ми разкажеш, че ми е любопитно. От кога имаш книжка? Имаш ли книжка също? Имам книжка, да. Израдан съм с всички документи. Поне за тая възраст, нали? От началото искам да ми разкажеш кога си изкара книжка. Как я изкара? Зели от първия път? Отделно всъщност, какви коли си има? Такива неща искам да ми разкажеш, докато си пътуваме. Книжката я взех още от първият път, между другото, да си похваля. Аз от четвъртия, да си добре. Имах, нали, тук там и някои грешки, но допустимите бяха. Въпреки, че в началото, като се учих, нали, на скоростта на ръчка, декаран, ми беше така много трудно. Гасих колата постоянно, тръгвам на байри, особено сега, да, имаше яко. А кога се запали по колите? Още от малък или? Още от малък съм запален, то работата идва покрай чичо ми. Всъщност той е израсъл с колите. Той винаги, като дойде примерно в нас на гости, пуска само състезания. Примерно явиш сега М3 срещу, примерно да кажем, CLS-63. Срещу Мерцедес, ще видим, да, винаги някакви такива. Постоянно наистина е голям разбирач той и това е, че смисъл много чете, информира се и затова и реално просто има любов към тая работа и затова... И ти оттам? Оттам, да, общо взето и баща ми и малкият брат ми сега покрай нас, защото ни гледа, че ние сме запалени по колите и сега аз искам много хубава кола, не знам си какво. Обаче пък тук става въпрос, извинай, че те прекъсвам. Това е първата кола, която всъщност аз се сплатих с мои пари, слава на Бога, на Бог. Това ти е това, първата кола? Да. Камарото? Камарото ми е първата кола. Беше така много висока летва, нали, за да мога да изплатя, но така бяха ми тръгнали нещата още от първата година. Абе, тата не е ли бил едно рамо? Тата е бил едно рамо, в началото е не къси. И кой ти ви кай, от тук нататък не си малък, давай ти. Да, каза ми, давай, ще се справиш, ще правиш хубави неща, ще си различен. И така много и се радвам и е много специална кола за мен. Точно тази кола. Тя наистина е много яка. Добре, ама всички обикновено в България ще решат, ще е Мерцедес, БМВ, Ауди, ти как реши, че... Къде го иде това Камаро? Що реши, че ще е това? Вниманията ми специално към това Камаро, изобщо към американските автомобили, дойде от филма Трансформърс. Точно там беше същата кола, реално Бъмбълби. Но американските коли наистина са много здрави. В смисъл като мотор. Няма никакви надувания на турбини и... Не, затова и са много издръжливи коли. Тук всъщност имаме 6,2 400 плюс кон, нали така? Точно така.
атмосферен двигател. Колко максимална скорост си дива? Максимална скорост... Най-ново. Да ти кажа, с тази кола специално не съм дигал много максимална скорост. Защото тя е реално на високите не е чак толкова бърза. Има старт от нула. Но пък има хубав старт и налетящ старт също е така доста експлозивна, така да го наръзка. И просто е удоволствие да и сега, нали, сложихме и тази генерация с моите приятели от Бат Чао, които ми пращат поздрави, уникални професионалисти. Владе, скоро ще правиш и моите, ако не си я починал вече. Владенце, поздрави, брат. Вие сте съученици, нали? Да, точно така. Ние сме съученици. Бяхме всъщност от първи до шести клас. Аз учих в 66-та соло. Той също. След това пътищата не се разделих. Аз отидох в музикалното училище. Пък той страхотно се развива в неговата сфера. А ти се учил да пееш? Благодаря. Учил съм се. Да, в смисъл, живота, музиката е моят живот. И просто един човек наистина трябва да обича нещо, което прави, и тогава мисля, че нещата му се получават. Музиката и колите, значи. Музиката и колите. Но пък сега вече съм семеен. Имаме страхотен бебок на 2 годинки. И той само иска газ. Вместо всички деца да са наживи и здрави. Ще ме прощавате всички птички, обаче на жълтото камаро вече не става. Не мога да... Мога само да се снимате с него. Даже аз... не съм я карал от много време тази кола. Първо, защото е доста, нали, мъничка, няма място отзаде за Макси Кос. Имаше приятелки събира много. Да, иначе мога да се качат с така... 2-3 приятелки. Събира, има си така пространство. Затова винаги има. Преди да станеш семейство, преди да си направил семейство, сигурно са събирали в камарото. Добре, кажи, значи камарото си го пазиш, а разкажи ми други коли имал ли си всъщност? Да. Разказвай. Следващата кола, след като взе камарото. Да. Следващата кола, така, нали, която всъщност взех след камарото и която всъщност ми беше колата за участие, за да пътувам комфортно. Защото беше... вие много пътувате, това е самата истина, че яко се пътува. Общо, това не е дома, както се казва, но пък този дом, нали, е много твърде малък. Реално пък, така да се каже, за супер комфортна кола е наистина, става и за дълго, и за много, прекалено много километри да се минават с нея, наистина не е от най така комфортните коли. Яна Маринова, возила ме и тя. Тя вика ми, Фивка, си живее в колата, бе, човек, и ям си, спаси понякога, родните да. Са ми отзад. Вика, аз като пивам участие по вара на всякъде, вие артистите и певците, на вас не ви е лесно. Аз затова обичам да ви дебна, да ви снимам, защото вие толкова много карате, толкова много километри имате зад гърба си за малко време. А Милко човека сигурно има няколко милиона километра, той повече от тираджия кара. 100%, бат Милко е велик. Давай следващата кола. Следващата кола беше Touareg. Volkswagen Touareg. Това беше вече 2013 година. Също знае към края. Ама камарото си го пазиш? Камарото си го пазя. Имал съм така много предложения, наистина още тогава ми предлагаха даже много по-високи пари. За това, че, нали, колата е някаква Transformers Edition и там имаше едно... Един случай с едно момче, което пък също така е бил много голям фен на този вид автомобили. И имах предложение, но пък тя ми е много, така, много специална за мен, защото реално съм бачкал много време и с пот и кръв, както се казва. Бачкаш, ама аз сега гледам, че бачкаш и майо за Ламборгини, а? За Ламборгини бачкам, ето Камаро е положението. Не, а Галена какво вика в този случай? Галена за Ламборгините. Не, ми вика, че трябва да побачкам още малко. За Ламборгините, бая се бачка. Там се бая бачка, в носки, ще бая. Там са много в доски, но то, много. Тесно, бе, човек, тесно. Аз ще видя, трябва да издебна и Галенчето. Не знам дали знаеш, че аз имам клипче с Галенчето даже. Ама много да, навек, знаеш, когато млада... Знам, нещо такова ми се върти, да. Да, тогава май не караше още. Натовахме до Хаско един клип да снимаме. Сериозна работа, сериозно пътуване си беше. Уникален пич и наистина много
ще ядем нас некъде само да я видя, да ми е топличко, така да ме закара до някъде и тя. Така, Туарега, с него доволен ли си? Туарега, с него бях много доволен от него, наистина така много широка кола. Тя беше с такова качване, въздушно качване. Комфортна? Много комфортна беше след Камарото, просто там то си беше като лодка, наистина водеше много добре за джип. И така, след това пък стана един инцидент с нея, откраднаха колата. Браво, бе, трансформер се сме, никой да го пипа. Трансформер се, никой не мога, защото ще стане на рабочи кушамар. Откраднаха колата, след това се зарязали, намерихме там, обаче тя изглежда нищо не можаха да направят. И направили се една така дупка на вратата, по някакъв... Да си отворят. Да си отворят, да, по някакъв такъв начин. Обаче след това, те като, така като са влязли някакви други хора с лоши чувства, да, много неприятно. И веднага реших да сменя тогава автомобила и си казах, ще взема даже още по-хубава кола сега. След това имах така пак много бърз джип, Хик 6M. А, така, това е сериозна техника, да, вече. Да, 2015 година, която беше така много супер бърз автомобил. За той за тогава, когато излезна, 555 конски сили, беше върха на сладоледа, да, силата си. Нямаше до сега такъв сув. Абсолютно. Прави, много бърз. Много бърз. И... обаче малко леко крехък. Да, да, ли си ядове с него? Не питай, защо, ако ти разкажа. Става просто, че... пак Али, чичо ми. Главното тема ще той не иска, защото от него и да нали, цялата тая схема. Бе каза, нали, понеже ние много ходиме да... така в градско условие, виждаме какви бели стават и по-скоро много винаги избягвам така да стават някакви такива засечки. Гонки. Гонки, защото не дай си Боже, винаги мога нещо да стане на пътя, нещо някой. Това е нещо, което наистина най-много ме е страх и затова и откакто се роди малкия, карам супер баунс, но заобщо не съм. Гледам, че се влашиме доста. Влашиме. И отиваме с чичака на Кундофрей. На Кундофрей, ято. Да. Без да е чипосана тогава МК-та, се пуснахме с един GTR. Ова, викаме сега, тук е край, излезе не така, един син GTR имаше. Обаче такъв старт имаше този джип. Че в началото такъв старт направи на GTR. На GTR даже аз го имам клипчета, между другото мога да ви го покажа. Страхотен старт и публиката там е супер яка. Ако, нали, която гледа и само вика довиждане, не стана, че довиждане, обаче точно преди финалната, нали, уф, изведнъж GTR-а пак завърши първи. Той просто не можа да тръгне, защото и GTR-а има супер як старт. Ама... той не е поснал лонча сигурно, да, е, или е подценил МК-та и подценил, казал, джип, а джипа направо се изстреля, чак се леко се дигна така преницата, която се вижда на клипа, много яко. Обаче след това, нали, ще го биеме този път GTR-а, ще биеме всичките други коли там на другия път на състезанието. И отиваме и правиме колата в Меднеса. Привенци. Привенци, уникален е. 710 коня беше станало тогава на колела. Брутално вървеше. Ама чичо ти сте отбутва. Обаче аз направих някакво лънч контрола, специално даже ходихме на една писта в Серес. И там така изпробвахме яко, обаче аз бях с един мой приятел и двамата всъщност нямаме много познание колко лънча трябва да се направят. Газ, газ, там на пистата е яко. Поне може да се кара. И предаде ли се? Предаде се след 5-6 път вече. Абе, ти да бъде, аз си го натискал.
Бая го натиснах, наистина, но то пък беше голям кеф и голяма адреналин, наистина. Особено пък на писта да го караш и то точно старта ти правеше най-големия кеф. Да, защото ти то апартамент 2 тона и половина, като те натисне. Пак назад с тия коли, пак назад, после пък една е класа 63S, пак много бързо. Чай сега, докато сменим ентата, искаме тук комодо биш. Дай едно кръгче, бе. Ама естествено. Ей, добре, виж как ми се доверява, бе. Това е добре. Ти си карал много по-хубави коли, да е? Аз всичко съм карал, но на мене винаги ми е кеф нещо да покажа. А и даже вулана ще ти размести. Е, да. Това е бе, да ти дойде близо, бе. Да. И голем кеф. Да. Американчето, като си му седнеш, голямо, тежко. А не, толкова тежко, тези малки преправих. Позорчета, малко да, сме като в танка. Танка сме бомбълбито. Е, тя Меган Фокс знае къде се вози в Трансформърс. Ама се излагал вече. Возил ли си я Меган Фокс? Само не, не съм я возил. Тя Галена къде е по... Тя си е от нашата Галена, Меган Фокс. Не ни трябва Меган Фокс. Балканското се е балканско, както казвам. Добре, давай сега разказвай натам. Разказвам ми веднага и за E-класата. E-класата беше, може би, най-бързия автомобил, който съм карал. 612 коня, най-новата E-класа, реално тя. E63S. Имаше 4 по 4 вече. Имаше го и големия спор. Той още го има, де? Но гледахме много клипчета пак в YouTube. M5, нали, най-новата пак, също е 63S. Вечния спор, да. Е Мерцедес. И гледам аз, че на всички клипчета в YouTube, които се качват, те изглежда с подбрани такива и се правят такива... гонки. Да, но мерца се правят. Гледам, че винаги M-ката бие. Бе, викам, как става този номер пък? На характеристики е класата, винаги е... метри и коне и е по-лека даже, примерно. Към как е възможно това нещо, да не е нещо? Некой послугва, некой ще я да пробвам. И пробвахме, точно пък един приятел имаше пак така на пистата. Викам, брат, да се направим, викам, най-хубавия ден, викам. И той е такъв, ще те бия, брат, да емката е много по-бърза, нали, от екласата. Обаче, какво стана? Качихме се ние. Газ, 2, 3, 4, 5 пъти. Само е класата, разцепва и на старт, и на летащ старт. И момчето направо, вика не утре, че боса мата. Не, верно ли, пада гаранцията, но е страхотен, страхотен приятел, който всъщност е той много голям така любител на коли, но пък всеки има загуби. Той аз пък с Камарото колко загуби съм имал. Така даже ли? Въобще и не тръгвам. Да, с някакви правени коли, от сорта, примерно, на голфа, двойка да кажем, обаче някаква много направена яка. И застават някакви пичове до мене и викат, вики, айде да те пробваме. И е така. Да, и така, обаче аз ставам на едно място, само един звук се чува, да вземеш. А те летят пред мене и само се смеят, такова. Обаче съм свикнал с тази скола специално, даже и вече не... изобщо не се, който се закачи с мен, даже няма смисъл да се захващам, защото това ще е само загуба. Много е важно човек. Еднакър, е нашата. Много е важно човек, за да може да печели и да може и да губи. Аз гледам само в катките, много ги би, ама имаш и падания, ама не ти тежи. Амбицира ли те или... Амбицираме даже, амбицираме може би за това така и... Аз от самото време на капките бях така много амбициран и... исках така да се представя на... най-добро ниво, защото публиката заслужава да види най-доброто от нас. Публиката не ги интересува колко време имаме за подготовка. Подготовка. Да, краската, той си пуска телевизор, иска да гледа забавление. Кого една седмица, денонощно смисъл, съвсем сериозно. Вкъщи даже с малкия сме правили така Стиви Вондър, той има характерно така. И той малкия още докато вляза вратата и той викам, тате, браво, готов си, подсети ми. Пак продължавахме да ги правим на образите заедно. Съпругата ми също така много ме вдъхновяваше и това е, че дадох всичко от себе си за капките наистина и много се радвам, че хората ме оцениха като техния победител. Е, а в капките нещо с колите, някаква игра и мало ли е там? Нещо да сте се бегали с някой или? Не, ска. Има един случай, който Рачков извлека уникален съпросто. Няма...
много ми липсва изобщо предаването, между другото, че така, защото беше много готова компания. Имаше един случай в началото след първия лайв. Една А8-ца сега карам в момента, с която пътувам за участие. След лайфа, служа Хилда като сега, една стъбротна дама. Много яка. Дава, дава назад и пуска. Ти изтръска осмицата ли? Осмицата. Ама много ли или малко? Абе малко е да ти кажа, между другото аз съм я, така съм я удрал на бордюри на такова, обаче то пък на същото място, където аз съм я удрал и преди. И тя затова се е оплашила толкова, нали, че и е станало кофти, реално че тя, реално много леко е чупнала, нали, колата. И ти какво я викаш, аре 10 точки други, аре, вече глузна, не можеш и гласува, не мога да бъде. Аз трябваше вика да ти дам, нали, 10 точки, обаче сега вика няма как точно, пък тогава на другата седмица имитирах Дженнифър Лопес. И тя тогава нямаше как да даде 10 точки, нали. А то е до вкус, бе, що? Може па някой тебе да хареса повече като Дженнифър Лопес, отколко оригинал. Оу, страшна красавица станах, направо. Орикал. Продължай натам, след това рега, М-ката, след М-ката. След М-ката е класата. Е класата? Да. После? После Ауто сега карам, Матрикс. Матрикс. 4 и двойка. Дизелче. Дизелче, харчи супер малко за това вървене. Чипче нещо? Чип ли? Чипче. Чипче не мога, бе. Не, чип не искаме. Не искаш ли ти, на чипче ти комикаш, не? Не, аз не искам чипа, беше. Не, че не. Защото само като чуя чипи, направо ще сънувам кошмари. И се сещаш за скоростната кутия на Empower. Сещам се за едни сериозни пари, които отидоха за скоростната кутия, които така са за... Бяха за няколко старта кеф. Да, понякога е така. Е, но кой си има брада, си има и гребенче. Да. Много яко. Да, колите са голяма страст и един мъж, един истински мъж, мисля, че няма мъж, който да не се кефи на те, на бабите се на... кефат, като я видят, те тая, виж, че всички ни заглеждат. Тя като е красива, няма как да не я харесваш. Добре, това ще ти бъде следващото кола. Мислил ли си? Какво би ти си искало? Какво би ти се искало и не може, или може би Ламборгини? Ламборгини още не може. Още не може. А какво според тебе ще е следващото? Ами следващото... много харесвам като модел. Всъщност тя е много близка до Е-класата, но малко по... изглежда по... и е малко по-бърза реално. 640 или 639, поне мисля, че беше. GT4 door. Така, сериозен автомобил. Да. Бей, сега ще ти задам една гатанка, защото си професионалист в пеене. Да. Тук сега какви са звуците, какви са гамите? Тук прави много орнаментиката, ако тук е и украшение на този сенца. Тук твори. Да, твори вече тук. Не, много са добри. Бат Чаво не се направиха много хубава така генерация, която отговаря на линиите на колата. Обаче всяко нещо си има и плюсове и минуси. След като тръгнеш до морето, ще ти стане такава глава. Даже аз се пътувам с моя учител и той така вика, сега вика ще има и да ни лумти цяла вечер този бас на главата. До сега вика в колата бяха на бас. Ние не може да се чуем и музиката, ти мани другото, ще караме леко, но това обаче то на високите обороти на 130, 140, то се чува и даже... С моторите как си? Моторите се закачат много, обаче нямаме никакви шансове там. Иначе пък да карам мотор, да ме е много страх между другото. Това е... Добре правиш, имаш си семейство, мани с тия мотори. Да, имам и много така... за съжаление, близки приятели, които пострадаха много, загубих някой от тях. Да, неприятно с моторите, аз също гадна тема. Много гадна тема и лека им пръст на всички починали наистина в такива катастрофи. Това е... Не се пазим. Тук сме си война постоянно. Господ не пази, пази, ама ти ако не се пазиш самия себе си. Това е... постоянно в някакви рискови изпреварвания с моторите, като гледам, примерно 260 дигат на една гума. Това е адреналин, ясно разбирам, нали, кръвта, то
Малки, фити. В това време човек не мисли, просто мислиш за други неща. И всичко вътре ти е, нали... Кипи, кипи и не мислиш. Обаче пък е, трябва да се внимава много. Добре, а за електрическите автомобили какво мислиш? Защото от 6 и 2 с тия звуци на тролейче, как ти се струва? Сега в момента карам електрическа кола, да. Така ли? Да, спечелих от капките Ford Puma. Puma? Да, това е най-новия модел, да. Това е всъщност хибрид и бензин. Те са 50/50 работи и зарежда докато се кара. Ама си я караш? Ама си я карам, тя е ръчка, да, много готина. То в повечето време реално... В смисъл съпругата ми нещо с малкия съм я оставил, тя е кара, но много, много и се кефи, защото тя е малко по-дамска кола между другото. Има такава форма, леко като джипче SUV се води. Но пък е много хубава кола. Фенси. И новата кола си е нова кола. И е така доста добре направена и вътре, и отвън изглежда супер, супер добре. И много се зарадвах също, защото това е кола, която спечелих с някакъв труд пак, както и камарата. Ти между другото да си бачкаш яко. Ами бачкам си, бачкам, вече колко ще бачкам за напред, Господ знае, нали? Но искам да се развивам като един всеки млад човек, винаги се учиме цял живот. И не спирам да се развивам, да правим различни неща, различна музика. И общо взето това е музиката и... Колите, нали, така съм и страстта. Катастрофички нещо? Катастрофа да чукна на дърво и Господ пазил няма изобщо. Значи внимаваш много. Внимавам и човек, който ме вози също и той много разуме. Той там идва реално цялата ситуация. Еми да, за да може се отпуснеш да си починеш много е важно. Да, защото понякога съм много изморен. Раздаваш се. Раздаваме се. Видяхме, че се раздаваш. Танци, твъркове, мъркове. Аз е тук ще слизам вече. Да знаеш, да, мерси за кръгчето. Да, аз ти благодаря. Не, аз много мерси, че ме докара. Даже ми даде едно кръгче, което е голема работа това. Тук добре ли ти е? Идеално ми е, тук ще се остава, ти вече ще си продължиш. Е, тук ще си слезна. И така, много мерси. Мерси за кръгчето. Аз ти благодаря, глупости. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Най-добрите, бричка.com. Бричком борд, защото видяхте ли. Фивката и фикито в камарото. Аре, чао до следващия път. Сега си имаме работа, ще имаме тук да фана някой друг да ме повози. Влизайте във всички брички да гледате новините, че мога нещо да се е случило и някой да го изпусна. Затова влизайте във. А, чао. Те питам, всичките други мои гости са карали жигулки, ладички, нещо. Ти почваш, стартираш направо с камаро, с американско такова. Всъщност, нали, като по-малък като се учих да карам, се учих на жигули. Жигулка си карал? Да, жигулката е номер едно. Това е класика, който не... Хуй влиза скоростта между другите. Така, рязко влиза. Чува се така рязко, което е много готино. Мисля, това са... много здрави машини от едно време всъщност и... 3-4-50 години. Да. Еми той, между другото, тая е много мъжка кола, аз много я харесвам, защото в нея наистина освен пластмаса има и желязо. А знаеш какво ми хареса много? Че едно нещо не каза, че си фен точно на определена марка, а харесва всичките. Имаш си Мерцес, имаш си Фолксваген, имаш Ауди, имаш Шевролет, имаш американско, а японска? Японска GTR е the best. Добре, аре, пожелавам ти. Японска и после италианска, Ламборгини. А е много яко обаче, зеленото. Направо и цвета. Брутално е. А вътре като влезеш или добре? Абе добре, щом се качваме ние с двамата с тебе в нея. И още само някой до нас трябва да нам е малко по-финен. Евентуално, е, че не аз това е. Аре, чао, контюм, да си върша роба. Ай! Чао. Роу готи румче той, ти е един обран такъв. Аз очаках да го видя с това камаро, един такъв с мускулите се надува и кае бе, тука. Той си ме, даже ми даде и да карам.